Oras, znam, ще намери сила в мен, колко мога да постигна. Няма да пречупи всичко в мен, няма да ме мине пак с мене, няма как да стигна там, но ме изме. Няма да намеря път от мен, няма да отнема моята вяра, иска да погледна пак на мен. Прекрасни сте, много ви благодаря. Целуваме ви много и ще се видим може би много скоро. Стискайте ни палци, за да правим хубава българска музика и подкрепите българските артисти. Ние имаме нужда от вас. Благодаря ви много. Оли